Как един ръкопис се превръща в книга? Започваме от намирането на издателство. Всяко едно издателство си има сайт. Отваряте сайта на избраното от вас издателство и разглеждате какви книги е публикувало то до сега. Ако профила на вашата книга пасва на профила на издателството, на книгите, които е публикувало до сега, намирате къде в издателството. Всяко едно издателство, в принцип, има секция предаване на ръкопис. Там издателството е обяснило какво иска от вас. Дали ще е целият ръкопис, дали ще са само части от ръкопис. И когато намерите какво иска издателството от вас, идва най-трудният момент. Да сте готови. Емоционално, гласовете във вас да ви кажат да, давай. Това все едно не съм го казала за гласовете. Както и да е. Когато сте готови, подготвяте имейл и изпращате вашия ръкопис. Ако го изискват само по имейл, някъде го изискват разпечатан, изпратени по почтата. Така че, когато сте готови и изпратите имейла, пратката, съответно идва голямото чакане. Чакате и се надявате. Ако получите заветното, да, купонът започва.